Здравей, прекрасно същество! Толкова се радвам да те усетя и приветствам тук в нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти и радостта в нея. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. Знам, че не всичко в света и в живота ни е само хубаво. Далеч съм от идеята да си сложим розовите очила, да вървим и сенките на реалността и да казваме: «Ах не, тук не е сянка, виж, че е само радост, любов и щастие». Аз лично не вярвам в игнорирането на сянката. Не си затварям очите спрямо това колко много неща са чисто и просто скапани в света в момента. Както съм и наясно, че за теб това, което определяш за скапано, може да е съвсем различно от това, което аз определям за такова. Но това, което Mindfulness ни учи и което искам да си вземем днес като подарък е, че животът е много по-голям, широк и пълен и разновиден от само едно нещо, което се случва. Ако в миналите епизоди си участвал и участвала в практиките, си наблюдавал и наблюдавала сетивата си, усещанията в тялото си, дъха, сигурно си забелязал и забелязала колко разнообразни усещания се случват дори само в твоето тяло, а камо ли в целия ти живот и в целия свят. И как това разнообразие ни води до радостта? Точно като осъзнаем и си позволим да преживеем разнообразието на живота. Защото тогава разбираме, че ние можем да изпитаме страх. В света или в личен план може да се случват тъжни неща. Ние можем да сме напрегнати и в същото време можем да изпитаме радост. Можем. Стига да я потърсим. Стига да си позволим, стига да си направим този подарък, стига да преместим вниманието си върху усещането за радост. Защото нашият мозък, уви, е устроен така, че е постоянно на щрек и буквално търси негативните неща. Това в еволюционната ни история е имало много смисъл, защото преди много-много години негативното нещо е било някой вълк или мечка в гората, от които е трябвало да можем бързо да се спасим, да реагираме. В днешно време обаче този поглед към негативното не ни помага, а ни вреди. И често ние не изпитваме радост не защото няма радост в живота ни, а защото умът ни така се е вторачил в заплахата, в негативното, че буквално пропускаме радостта, която обаче ни се случва всеки ден. Да се върнем към радостта. Как става това? Като спрем. Да, буквално и метафорично спрем. Огледаме се, осъзнаем се и се запитаме на какво се радвам в този момент. Какво предизвиква усещането на радост в този момент в мен? И потърсим това нещо. И това нещо може да е нещо простичко, като аромата на чая, който съм си направила сега, или комфорта на удобна дреха, която съм облякла. Детски смях или чуроликането на някоя птичка. Какво ме радва мен в този момент? Ето, мен ме радва това, че ти говоря за радостта. Толкова е простичко. Но ако не му бях обърнала внимание, нямаше да го забележа, нямаше да го преживея. А точно това осъзнато преживяване на радостта е подаръка, който искам да ти подаря, да си подариш и да подаряваме на другите.
колко хубаво е преживяването, ако следващия път, когато срещнеш някой познат или непознат, се опиташ на ум или го попиташ директно, на какво можеш да се зарадваш в този момент? Може би на една усмивка, или на искрен комплимент, или на мил поглед в очите. Да даряваш радост на друг, те дарява двойно теб с радост. И mindfulness ни подкрепя в това да намираме радостта, дори в моментите, когато не всичко е розово. Защото mindfulness изважда съзнанието ни от задълбаното състояние в мисли и го връща към едно будно присъствие на преживяванията ни тук и сега. За да намерим радостта, ние можем да използваме mindfulness като нагласа. Една осъзната, добронамерена, не анализираща, а преживяваща нагласа. И какво значи това? Това значи, че когато отивам до магазина да пазарувам, не мисля за това как ме е погледнала съседката или дали има намаление на любимия ми кашкавал, а усещам топлината на слънцето по гърба ми, защото това е, което реално преживявам в момента. Усещам полъха на свежия въздух в лицето ми, защото това е, което реално преживявам в момента. Чувам мотора на колата как изръмжава, като я запаля. Виждам автобуса как спира плавно на спирката. Усещам стъпките си, тялото си. Да използваме mindfulness като нагласа значи, че успяваме да пуснем мислите си и да забележим тези малки творения на живота. И успяваме не само да ги забележим, а да забележим, че изпитваме радост от това да ги преживяваме. Защото преживяването на топлината на слънцето, на бръмченето на мотора, на кола, ако позволим просто да ги преживеем, без нищо друго, само да ги преживеем, са приятни усещания. И мозъкът ни, тялото ни, сърцето ни, системата ни изпитват радост в този момент. И това, че усещаш изцяло вкуса на чая си и че си позволяваш да забележиш, че изпитваш радост от това преживяване, не премахва тъгата. Не премахва и тъжните неща, които се случват в света и в живота ни. Но прекрасно същество. Това включва радостта. Заедно с всичко друго. Включва и радостта. Точно в този дух ти пожелавам да се спираш, да потърсиш радостта и да си подаряваш преживяването на радост, както и да го подаряваш на всички близки и далечни това преживяване на радост, защото душите ни го заслужават. Радвам се, че сподели този момент с мен. До скоро, от сърце и душа, Веселина Живанкина.